Здравейте, аз съм Мерти Девил. Днеска ще се чатя с Кучи. Както виждате, качвам Half-Life. Искам моето име, разбира се, както винаги, Мерти Девил. Да започваме. Мерти Девил, това ти ли си? Не мога да повярвам да не ти е свършила другата. Другата ли? Коята бе? Елвин. Да, ама не. Откъде? Сега. Къде съм там? Вот. Къде? Откъде знаеш? Кучето си има информатори навсякъде. Да, де да беше така. Защо? Носиш. Къде е чето? А защо ме питаш? Защото ти носиш. Ти? Такава е била работата, значи. Да, ама не. Добре. Не знам, снимам клип. Аз си мислих друго. Какво има ли тук? Ето. Пак ли сгавих нещо мердело? Сори, тъпичко, боча съм и често дрънка му пусти. Ти... Не се бой. Ето. Бой. Кучето гледа мердело скептично. Какво е това скептично? Какво е това скептично? Аз имам думи, които не ги познавам. Защо има ли така? Не стана. Защо е така? Как? Знам ли? И аз не знам. Не знам. Какво е? Какво? Кавичките къде останах? What the fun? Опа. Кучето свива рамене и въздиша шумно. Да приключвам ли тук или не, бе? Много добре не е добре, нали знаеш? Много добре не е добре. Много добре не е добре. Много добре не е на добре. Вот, какво направих аз? В момента стоя с плотники.
Какво да пиша? Оф. Не е добре, никак даже. Еми добре, значи не е добре. Абе не да. Добре. Де да беше така? Като започна да реви с пълен глас. Не е добре никак даже. Аре, чао тъп. Айре. Ей, моля те, остани за малко, не оставяй ми горкото борче самичко. Не говори на трето лице. Не говори трето лице. А къде е ц? Лице. И. Аре, чао. Кучето маха тъжно се слапа на мен дел. Ой, горкото. Ой, горкото. Аре, вече не знам. Горкото. Въй горкото. Кучето прави жално физиономия и се през... Чао. Какво ще пиша? Никак даже не е хубаво. Знам. Ах, че си не знае какво. Аре, добре. Чао, чао. Чао. Остане още малко. Извинявай, ако съм те ядосал. Знаеш, че съм програма и не съм особено... Не го прави нарочно. Знам. Ай, наистина ми стана жал. Знаеш, ей, за това ми харесва да си говоря с теб. Ще се видим в епизод 3. Да бе, познай как ще стане тази работа. Ами, видяхме се. Това е епизод 2 сега. Чакай.
Кучето маха се слава за довиждане на мен и си усмих. Окей. Чао, приятели, това беше от клипа. Дано ви е харесал. Чакай да погледна Half-Life колко. 42%. Ето имам също така и нов сайт. Ето ми е снимката. Merty Devil. Ето Merty Devil. Така се пише този сайт. Чакайте да си кабела на мишката ми пречи. Merty Devil. Ето още нямам нищо. Май в предния ден го направих. Тук е на мои приятели. Направих го студио, защото не знам какво мога. Сега като кача този чат с кучето и Half-Life, ще ги пусна ето тук. Ето в 25 януари. Окей, чао. Това беше от клипа. Чао. What the fuck? Какво е това, бе? Махай се, бе. Добре, бе. Пост, знам това.